Добро утро, новините по света у нас малко след 7 сутринта. Президентът Румен Радев ще проведе консултации с представители на всички парламентарни групи в 45-тото Народно събрание. С тях той ще обсъди готовността им да се сформира ново правителство след изборите на 4 април. Отдавна вече се започват разговорите в президентството. Първи за консултации са поканени представители на парламентарната група на ГЕРБ СДС. След разговорите и с останалите политически сили, Радев ще връчи мандат на най-голямата политическа сила в парламента, тази на ГЕРБ. Премиерът в оставка и лидер на партията Бойко Борисов вече обяви, че ще предложи кабинет под ръководството на Даниел Митов, с което дава ясна заявка за евроатлантическата му ориентация. С каква заявка ще отидат при президента Румен Радев останалите политически сили, ще разберете, ако останете с БНТ и преките включвания на репортерите на посвета у нас с най-интересното от случващото се на Дундуков 2. Продължава поетапното разкалване на мерките в страната във връзка с разпространението на коронавируса у нас. С заповед на здравния министър се увеличава достъпа до детски клубове, театри, фитнес зали, спа и уелнес центрове. Те могат да работят при не повече от 50% капацитет на помещенията и носене на защитни маски за лица от персонала и участниците. При същите условия се разрешава и провеждането на семинари и конкурси. Между участниците обаче трябва да се спазва и физическа дистанция от 1,5 метра. До 27 април остават забранени груповите туристически пътувания с организиран транспорт в страната и в чужбина. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа, а само 9 на 100 от взетите проби са положителни. 418 са новите потвърдени случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие при направени 4644 теста. Пациентите с COVID-19 в болниците са малко над 9200, от тях 783 са в интензивни отделения. Излекуваните са 1441, а починалите след осложнение на вируса са 57 души. В неделя са поставени 1227 ваксини, повечето от които са американските РНК препарати на Pfizer и Moderna. Днес се очаква здравният министър и главният държавен инспектор да дадат отговор на въпроса какви са препоръките на експертите към хората, които са ваксинирани с първа и главна AstraZeneca и им предстои поставането на втора доза от препарата. Отново стрелба в Съединените американски щати, която този път полицията определи, че е от битов характер. Бивш детектив е застрелял трима души в Остин, щата Тексас. Предполага се, че стрелецът и жертвите са се познавали. Заподозреният не е заловен. Близо 30 души са убити при стрелба в САЩ само през последния месец. Президентът Джо Байден санкционира самоделните оръжия и засили усилията по превенция на насилието. Пожар унищожава исторически сгради в Кейптаун. Горски пожар достигна до кампус на университета в града в Южноафриканската република. Стотици студенти са били принудени да се евакуират. Огънят се е разпространил бързо, след като е избухнал в неделя сутринта близо до паметника на британския колониалист Сесил Роудс. Огънят е унищожил ресторант, но са засегнати и библиотеката на университета и други исторически сгради. 120 пожарникари и 4 хеликоптера се борят с пламъците. Предполага се, че пожарът е бил предизвикан от огън, запален от туристи. Жителите на Австралия и Нова Зеландия отново могат да пътуват свободно между двете страни за първи път от повече от година. Отпада задължителната карантина за пътуващите. Развълнувани пътници изпълниха австралийските летища, очаквайки срещи с семействата и приятелите си. И двете страни успяха да ограничат до минимум огнищата на коронавируса и поддържат ниски нива на инфекция до голяма степен поради затворените си граници. Очаква се хиляди хора да пътуват днес. Ако ви предстои пътуване у нас, ето за какво трябва да внимавате. На автомагистрал Марица движението между 93-я и 107-я километър в участъка Свиленград Капитан Андреево е пренасочено двупосочно в платното посока Капитан Андреево. Причината е ремонт на платното в посока София. Ограничение на скоростта до 70 км в час има на автомагистрала Хемус между 18 и 19 км край София. Причината са ремонтни дейности на виадукт. Движението в посока София в района село Потоп ще бъде ограничено до 29 април.
На автомагистрала Тракия между 171-я и 187-я км край Стара Загора ремонтът продължава. В тази отсечка движението е спряно. До 29 април се ползват обходни маршрути и в двете посоки през Чирпан. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия е точно в 8. Вижте сега и прогнозата за времето. Сева Кикерезова.